Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок по РМТВ. Аз съм Калин Иванов. Добро утро на всички, които се будят за поредна сутрин с нас и се информираме заедно. Днес в предаването България отбеляза 146 години свобода. Ще ви покажем по-интересното от честванията в страната. След 8.30 ще говорим за датата 3 март с историка Майя Антова и за това какво ни е коствало, че днес да се наречем свободни българи. Очакваме и вашите сигнали и препоръки на имейл адрес newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876-240-340. След малко при мен ще бъде колегата Донка Антимова. С нея ще нищим политиката и актуалното от последните 24 часа. Преди това няма как да не започнем с първата емисия новини за деня. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Започва важна политическа седмица. Последни дни преди да изтекат първите 9 месеца от управлението на ротационен принцип. Правителството начело с Николай Денков доброволно ще подаде оставка на 6 март. До тогава от Продължаваме промяната Демократична България трябва да са подготвили анализ на работата на всички министри. След отхвърлени от ГЕРБ СДС меморандум, от партията отговориха с контрапредложение коалиционно споразумение. Продължаваме промяната Демократична България ще трябва да се произнесе по него до 8 март. От развитието на този въпрос зависи и кой от възможните сценарии ще се разгърне – ротация или предсрочни избори. Министърът на вътрешните работи Калин Стоянов заминава днес за белгийската столица, където ще вземе участие в заседание на съвет «Правосъдие и вътрешни работи». В рамките на съвета ще бъде приета и стратегическата рамка за сътрудничество между България и Европейската комисия в продължение на успешния пилотен проект от 2023 година. Отнес сила влиза удължената с една година временна закрила на украинските бежанци в България. Правителството взе решението през януари в съответствие с Европейската комисия по въпроса. То касае близо 173 000 украински бежанци, регистрирани за временна закрила у нас. Закрилата им подсигурява свободно предвиждване, работа, здравеопазване, образование и настаняване в Европейския съюз. От инспекцията по труда напомнят, че наетите служители от Украина трябва да работят при еднакви условия на труд с българските граждани. Българска парламентарна делегация, водена от председателя на Народното събрание, ще бъде на официално посещение в Република Азербайджан. Председателят на Народното събрание Росен Желязков ще разговаря с председателя на парламента на Азербайджан, доктор Сахиба Гафарова. След срещата на 4 очи на председателите на двете законодателни институции ще започнат пленарните разговори между представителите на парламентите на България и Азербайджан. Росен Желязков ще се подпише в почетна книга за официални гости на азербайджанския Мили Меджлис. В началото на визитата председателят на парламента Росен Желязков и водената от него парламентарна делегация ще отдадат почет пред паметта на националния лидер Гайдер Алиев в Алеята на честа. Предвижда се по-късно народните представители да положат и венец в Алеята на мъчениците. По време на официалното посещение в Баку, председателят на Народното събрание ще разговаря и с президента на Азербайджан Илхам Алиев. 6 нови случая на COVID са потвърдени за последното денонощие. Починали няма, показват данните, публикувани в единния информационен портал. Те са открити с помощта на 295 теста, което означава, че делът на положителните тестове е 2,03%. Излекуваните за последното денонощие са двама, с което броят на активните случаи достига 8124 души. От тях са хоспитализирани 176, включително 35 в интензивни отделения. Нито един от настанените в болнично заведение не е постъпил днес. За последния ден не е поставена нито една доза ваксина срещу COVID-19. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!
Днес времето ще остане предимно слънчево, но след обяд от запад облачността ще започне да се увеличава и вплътнява и до вечерта на цялата страна ще е предимно облачно. Ще се задържи почти без валежи. Ще духът да умерен вятър от южната четвърт и с него дневните температури ще се повишат. Максималните ще са между 14 и 19 градуса, в София около 14. Над планините след обяд облачността ще започне да се увеличава. По Черноморието ще е предимно слънчево, а в Северозападна България облачността ще е значителна с дневни стойности около 13-14 градуса. Следващите дни ще се задържи облачно, с вероятност за валежи, като ще се понижат и температурите. Около 6 градуса ще бъдат максималните стойности във вторник във Враца, а в сряда температурите ще се повишат до около 10 градуса. Ще има значителна облачност, като след обяд не е изключено и да превали. И в Монтана вторникът ще е облачен и студен. До 11 градуса ще се повишат дневните стойности, през втората половина от деня не е изключено и да превали, а в сряда облачността ще е променлива, ще има и по-високи стойности, около 15 градуса. А облачен ще бъде вторникът и във Видин, а температурите ще се повишат до 13 градуса. Валежи не се очакват, сряда се очертава да е много слънчево и малко по-топло, до около 16 градуса. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, казваме на колегата Донка Антимова. Добро утро на 4 март, усмихнати рано сутрин. За нас работен ден, за повечето от вас почивен. Надяваме се вече да сте се събудили и да сте пред екраните с нас и добро утро, Северозапад. Аз не бих станал толкова рано, но има зрители, които стават. Разбира се. Добре, много днес ще говорим изцяло за 146 години свобода. И актуалното е посветено на това в днешния ден. Вчера пък за нашите верни зрители подарихме класическия филм от 1952 година, адаптация по романа на Иван Вазов по Тигото. Предполагам, че стотици са го гледали снощи. Тематично, разбира се. Аз го изгледах, припомних си много неща за историята. Пък сега, след 8:30, ще си припомним още повече за събитията от тогава с историка Майя Антова. Ще ни бъде на гости и ще говорим за символиката на 3 март. Ще гледам с интерес. Да, ще бъде интересно. Днес изцяло историческо предаване сме подготвили. След 9 ще поговорим малко за политика, но то няма как. Разбира се, че няма как. Днес е 4-ти, два дни остават до часът на истината. До заветната дата, 6 март. Да. Ще има ли оставка, ще има със сигурност, но ще има ли ротация или ще правим предизборни студия, ще разберем точно след два дни. Два дни, точно така. Добре, сега към това, за което сме се събрали днес. И както ти спомена преди минути, няма как да не започнем с честванията по повод 146 години от освобождението на България. Шествие, огромен трибагреник, традиционно се развява в центъра на Враца. Площадът бе изпълнен с хора. Предлагам да видим атмосфера от празника вчера. И въпреки лошото време, площадът беше изпълнен с стотици хора. Стотици хора и стотици се хванаха на кръшно-българско хоро. Да видим.
майка, ти са и Бога. Наистина, доста празнично настроение. Доста интересно. Вълнуващо шествие с три багреника, с патриотични народни песни от духови оркестър. Наистина, истински празник. Да, сега отиваме пък на Шипка. Там хиляди, ама стотици хиляди хора традиционно се изкачиха до връх Шипка. Аз сутринта гледах по една от националните телевизии, че часове преди официалната церемония имаше страхотна тапа от автомобили, които въпреки, че обявиха от пътна полиция, че е направено движението еднопосочно, разбира се, имаше българи, които не бяха разбрали и беше станала страшна тапа сутринта. До 16.30 след обяд още се не бяха изтеглили хората и също бяха в страхотни задръствания. Въпреки, че аз съм ходил няколко пъти, много е приказно е там. Наистина усещането и чувството е невероятно, но пък не би си го причинил с тези тапи, честно казвам. Аз не обичам да чакам. Никой не обича да чака. Задръстване. Това имаше и хора с малки деца, детски колички, това 3-4 часа в задръстване и още не бяха излязли от тези тапи. Просто не знам. Президентът направи изказване, официално, произнесе официално слово на връх Шипка. Той каза следното: в нашето тревожно време, когато се помитат граници и оръжията често заглушават разума, всички трябва да бдим над суверенитета на родината. Така започна словото на държавният глава Румен Радев от Шипка. Той благодари на събралите се хора за това, че с помощта на тяхното недоволство, датата 3 март продължава да е денят, в който се гордеем, че сме българи. Нека го чуем. Румен Радев! Скъпи сънародници, горд съм да видя толкова много родолюбиви българи на Шипка в деня на националния ни празник. Тук, на увенчание с вечна слава връх, подвигът на нашите опълченци, застанали рамо до рамо с войните от армията на руския император Александър II, отвори пътя към свободата на България. И точно тук, пред очите на целия свят, с камък и кръв, бе предначертано нашето бъдеще. Днес сме се стекли хиляди от всички краища на родината, за да заявим, че 3 март не ознаменува само победата на бойното поле. Не е само датата на един международен договор, както нерядко се опитват да го представят. 3 март излиза далеч извън рамките на конкретните събития от епохата на освободителната руско-турска война. И е много повече от един исторически триумф. Трябва да знаем,
че 3 март е нашата памет и почет към саможертвата на поколение българи, съхранили искрата на надеждата и борбата в дългата зима на робството. 3 март е нашият национален идеал за свободна, обединена и европейска България. 3 март е нашето бъдеще като народ с достоинство и стремеж към напредък. Затова и въпреки всички превратности на времето, нова България не помни епоха, в която на празника шипка е опустявала. Не помни година, в която в подножието на този знаменит празник да не се изпълвало от множество признателни хора. Днес е ден за национално единение. Днес е ден да се обединим около нашите ценности, около заветите на предците ни. Но и тази година, няма да го крием, е по-различна от другите. И аз затова съм тук, за да ви благодаря на всички вас, че обединени опазихте националният ни празник от посегателството. Светлината на чистите ви помисли разпръсна лепкавата политическа мъгла от върховете на българското минало. И ние няма да забравим, че проповедниците на нихилизма и разделението отстъпиха пред силата на 3 март. Не от съвест, не от уважение към нашата история, не от почет към костите на нашите предци, а благодарение на вас, на вашата категорична решителност, на решителността на огромното множество българи. Затова ви благодаря. И днес от този чутовен връх вашите послания са още по-ясни и силни. Няма да погазим своята памет и няма да предадем заветите на своите предци. Ще продължим да усвояваме свободата на своята съвест, независимостта на своите действия, суверенитетът и достоинството на нашето отечество. Вечна памет на героите! Да живее България! Не пропуснахме, разбира се, и да си направим селфи с държавният глава. Няма как. Тези, които бяха там. Хиляди български знамена в ръцете на хилядите хора, които бяха на паметника Шипка. Помежду другото ми направи впечатление от директните включвания вчера, които следих. Много млади хора с български носи бяха избрали да облекат, за да почетат националният ни празник, което е много хубаво и много обнадеждаващо. Така се запазват българските традиции. Така е, след малко ще говорим и за едни отново за български носи, само че тук в Северозапада целият град беше в носи. Точно така. Къде? След къде? Малко ще издадем. А сега към министър-председателя Николай Денков. Той участва в церемония по издигане на националното знаме на България по случай националният празник 3 март. Събитието се състоя пред храм паметника Александър Невски в София. Премиерът прие рапорта на началника на почетния карул. Нека видим атмосфера. Здравейте, гвардейци!
мислихте, докато гледахте издигането на българското знаме? За това, че днес е ден, в който трябва да се обединим, всички да празнуваме националния празник и да говорим за това, което ни обединява. Казвате обединим, обаче точно вие искахте смяна на националния празник. Ако днес получите атака по тази линия, какво ще отговорите? И че днес не е ден за атаки, днес е ден за празнуване. Господин премиер, стават броени дни до ротацията. Готови ли сте вече и как върви преговорния процес между вас, госпожа Габриел, и партиите, които представлявате? Между нас с госпожа Габриел върви нормално. Очакваме документа от страна на ГЕРБ и тогава ще видим как ще оформим крайния документ. Така че процесът върви. Нека днеска да говорим за празника. Мисля, че хората искат малко да си отдъхнат от политическите разговори. И все така обаче, вие давате меморандум, те дават коалиционно споразумение, разменяте си едния документи, в същото време имахте едно споразумение от преди 9 месеца. Означава ли, че всичко, което бяхте записали в споразумението, може да отиде на вятъра направо и да имаме ново разпределение на пост? Честит празник на всички, елате във вторник и тогава ще обсъждаме всички тези въпроси. Чухме академик Николай Денков и продължаваме с още от 3 март. С народни носи посрещат 3 март в Северозапада и то не къде да е, а в Вършец. Там инициативата е всеки жител и гост на курортния град да е облечен с носия или дреха с народен мотив. Надяваме се всички туристи, които са избрали курортния град за почивка в тези 3 почивни дни, да са си взели своите носии. Сигурно са си купили по-скоро. Аз не знам там дали има от някъде където да си купят. Няма дано. Венета Николова и Антон Борисов ще ни разкажат още. Да чуем, да видим. Идеята дойде от местната администрация във Вършец, а в призива се вслушаха гости и жители на курортното градче. Имахме такъв призив в общината да се облечем с народни носи и да почетем празник. Дадоха ми, не е моя, но е автентична. България да продължава да се развива и някой ден да стане държава, която ние не, което може да се годем още повече, отколкото вече се годем. Да, с носия съм. На чичо ми. Около 30-тина, не знам. Не съм много сигурен. Това е много важен празник за нас. И хубаво всички да си прекараме прекрасно на този ден. Трябва да продължаваме да поддържаме нашите празници, да ги празнуваме, да не забравяме традициите. Автентичната носия ни откроява като нация. Категорични бяха хората, събрали се на празник. Какъв празник е днес? Освобождението на България от турско робство. Народна носия. Харесва ли ти да бъдеш с нея? Да. Защо? Защото е много хубава. Защото съм българка. Да възродиме традицията. Българи сме, да бъдем всички с народни носи. Имам от бабите завъщания, стари носи, но те вече са захабени, не стават за носа. Но си ги пазим, задължително. А хорото е перфектният завършек на всеки български празник. Много хубава инициатива са направили във Вършец. Така е. А сега време за твоите минутки. Правим една кратка пауза от честванията, за да ще продължим след рекламите. И избрала съм днес за всички наши зрители, тъй като все още сме в сезонът на грипът и настинките, да изясним разликите между пребиотиците и пробиотиците. Всъщност има ли такива между тях и каква е тя? Айде да видим. Пробиотиците са бактерии, които живеят в тялото ни естествено и помагат на червата ни да разграждат храната. Пребиотиците са съставени от въглехидрати, които тялото ни не може да усвои. Те съществуват като храна за пробиотичните бактерии, които вкарваме в тялото си. Използването на пребиотици и пробиотици заедно се нарича микробиомна терапия. И сега, какво представляват първо пребиотиците? Пребиотиците всъщност не съдържат бактерии.
Те са гориво за подпомагане на растежа на бактериите. Всички пребиотици са вид диетични фибри. Фибрите инулин, които се съдържат в корена на цикорията, бананите и аспержите, са пребиотик, който може да се използва като храна за чревни бактерии. Лукът, чесънът, артишокът и бобовите растения също са пребиотични източници. Когато хранителен източник съдържа както пребиотици, така и пробиотици, комбинацията се нарича симбиотик. Храните, които са симбиотици, включват сирене, кефир и някои видове кисело мляко. Кефир, предполагам. Кефир. Това е ферментирана млечна напитка. Много е модерно да се използва в последните години за тези био начините на хранене. Какво представляват пък пробиотиците? Когато хората говорят за пробиотици, това са бактерии. Те обикновено имат предвид две семейства бактерии. Щамовете Lactobacillus и Bifidobacterium са свързани с пробиотични формули. Много леко ферментиралите хранителни продукти съдържат естествени пробиотици. Примерите включват кисело зеле, кимчи и кисело мляко. Кимчи пък е традиционно ястие от корейската кухня. Трошиите също са източник на естествени пробиотици. Пробиотиците могат да бъдат закупени като здравословна хранителна добавка в готов вариант от аптечната мрежа. Предлагат се под формата на прах или на течност. Пробиотиците обикновено трябва да се съхраняват в хладилник, за да поддържат съдържащите се в тях бактерии живи и готови за възпроизвеждане. Ползите от двете неща ще кажа. Ползите от пребиотиците и пробиотиците са ефективни за лечение на синдром на раздразнените черва, алергични разстройства и дори обикновена настинка. Пребиотиците и пробиотиците са предложени като лечение и за затлъстяването. Те се изследват като начин за предотвратяване на разпространението и на рак. Обещаващи изследвания показват, че пробиотиците са ефективно лечение на възпалителен артрит. Рисковете и страничните ефекти от употребата им. Употребата им като цяло е безопасна за здрави хора. Но има редки случаи, когато здрав човек се разболява след поглъщане на определени видове бактерии, съдържащи се в пробиотиците. Това означава, че някои от живите бактерии, използвани в пробиотиците, не са оценени според строги мерки за безопасност. Това е нещо важно, което трябва да имате в предвид, когато обмисляте да използвате пробиотици или пребиотици. Когато започнете симбиотичен режим, има някои често срещани странични ефекти. Понякога се случват газове, констипация и загуба на апетит, особено в началото на режима. Съобщава се също за поддуване и киселинен рефлукс. Има един страничен ефект на пробиотиците, за който се знае, че е опасен, а именно алергична реакция към бактериите, които се добавят към тялото ни. Ако получите копривна треска или почувствате силна стомашна болка след прием на пребиотик или пробиотик, спрете приема на добавката. Свържете се с лекар, за да определи дали имате реакция. Понякога се препоръчват пробиотици за деца, когато приемат антибиотици. Но трябва да се говори с лекаря на детето, преди да дадете пробиотици на дете под 12 годишна възраст. Смята се също, че пробиотиците и пребиотиците като цяло са безопасни по време на бременност и кърмене. И доста така... Изчерпателна ли бях? Да, и доста научих неща, които не знаех. Добре. Аз, за да ти покажа сега, че само ние работим днес, предлагам колегата да покаже картата на приложението Лима на Агенция Пътна инфраструктура. Които почиват. Които почиват, доколкото знаем по предварителна информация. Така че излично е да ви казвам, че трафик информация няма тази сутрин. Ето, аз знаеш от кога се мечтая да е такава да карта. Няма трафик, да нямаш трафик, изобщо да няма никакви ограничения по пътя. Това, нали, уважаемите зрители, трябва да знаем, че това не е точно така. Всъщност ограниченията се продължават. Ремонтите не са изчезнали е така с магическа пръчка. По повод 3 март. По повод 3 марта. Просто приложението не работи в момента. Почива. Почива. Днес е почивен ден.
Но пък какво да правиш? Така е. Дори приложенията почиват на четвърти, с изключение на нас, толкова по трафика за днес. Това беше трафик информацията. Да благодарим на колегата Донка Антимова за актуалната сутрин. И аз благодаря. Хубав почивен ден на всички. А ние продължаваме след малко с историкът Майя Антова, но преди това, вижте какво може да гледате през целия месец. Къде? По RMTV. Хайде, реклама веднага, след което продължаваме. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV, както и в социалните мрежи. За символиката и събитията довели до датата 3 март, на която отбелязваме, че сме свободна нация, ще си говорим с историкът Майя Антова тази сутрин. Добро утро! Добро утро! И може би честит праздник на патерици. Честит празник и на вас в студиото и на всички. Използвам ефира, за да поздравя и всички останали наши съграждани и всички българи. Така е. Да започнем с това. Защо 3 март? Защото на тази дата по нов стил е подписан Сан-Стефанския мирен договор. Договора, който слага фактическия край на руско-турската война от 1877-1878 година. Този договор има прелиминарен характер, това изрично е записано в него, тъй като договорките преди началото на войната са такива, че когато тя завърши, каквито и да са резултатите от тази война, ще бъдат обсъдени на общ международен форум. Това е споразумение между Русия и Великобритания и по тази логика договорът е прелиминарен. Окончателният вариант на договора е Берлинския конгрес вече и Берлинския договор, подписан на този конгрес през лятото на 1878. Но тъй като фактическото начало на практика е на 3 март, това е датата и деня, в който честваме националния празник. Така е, наистина. Кое е решаващото събитие, което води до днешното освобождение? Много хубав въпрос. Защото в нашето разделено общество, когато така на преден план излиза, можем ли да говорим за Русия или не можем да говорим за Русия, аз бих искала да върна нещата малко по-назад, чисто фактологически във времето. Защото това, което правят нашите национал-революционери, т.е. пътя, който те изминават, особено през втората половина на 19 век, това всъщност е пътя, който е довел до войната. Защото без Левски, без вътрешната революционна организация, която той създава на територията на етническите български земи, т.е. там, където има българи, включително и в Македония, макар че там комитетите са най-малко, и то защото не е, че няма българи, а защото не достига време поради гибелта, която застига Левски. Та на базата на тази вътрешна революционна организация, това са хората, които след това през 1876 година вдигат Априлското въстание. И това е един опит за национална буржуазно-демократична революция, който за съжаление не успява, но пък привлича вниманието на Европа. Тоест, руско-турската война би била невъзможна без усилията на българите, разбира се, и на всички балкански народи. Тоест, пътя към създаването на балкански държави през 19 век минава през руско-турски войни, но заявката я дават сами балкански народи. Тъй като Русия през 19 век не е тайна това за специалистите, има политика, която не е особено последователна от гледна точка на това какви са интересите на балканските народи. Русия преследва своите имперски интереси и на моменти тя е заинтересована да запази една голяма слаба империя, в която тя да има сериозно политическо влияние. Но балканските народи са тези, които заявяват, че се стремят към освобождение и Русия не може да го подцени. Това важи и за българите. Така че без Априлското въстание на практика тази война би била невъзможна. Защото има и още една истина за историците от много години, това, че Русия не иска тази война. След Кримската война и след удара, който тя преживява в Кримската война от 1853-56 година, всяка следваща руско-турска война за Русия е изпитание. Изпитание не само от гледна точка на ресурси, жива сила, средства, но и това как би реагирала Европа. И затова не е случайно, че преди войната Русия подписва много важни споразумения, така че да си гарантира, че кримския вариант няма да се повтори.
Но се връщаме на това каква е ролята на българите. Без това, което българите правят през 76-та година, не би била възможна войната. И още един много сериозен акцент. Наистина, българската държава се създава след руско-турска война, но не бива да подценяваме българското участие в нея. Българите, които участват във войната, са около 30 000 човека. Сериозна. Да. Сериозна цифра. Добре, защо според вас в днешно време се прокрадват, то всъщност направо си се натърти за смяна на датата на националния ни празник? Има ли основания за това изобщо? Мисля, не. И ще кажа, това не е само мое мнение, защото в европейски, пък дори и в световен мащаб, кои дати обикновено се избират народите за национален празник? В повечето случаи това са дати, които са свързани с държавността. Тоест, или трябва да е началото на държавността, или трябва да са някакви много значими промени в държавното развитие на един народ, за да бъде окачествен като национален празник. Мисля, че няма абсолютно никакво основание, защото бяха спрягани различни дати в годините. В интерес на истината, това не е ново. Смисъл не е от последните една-две години. Ние 30 години разсъждаваме кога да ни бъде националния празник. Та беше 6 септември, та беше 22 септември, та се появи 24 май, но каквото и да си говорим, фактическото начало на българската държавност е с подписването на Сан-Стефанския договор, така че няма никакво основание. И още нещо, което за мен лично беше голяма изненада и разочарование, интелектуалци, които са и специалисти дори, предложиха нещо, което за мен е абсолютно безумно. 10 години да нямаме национален празник, за да спрем да спорим коя да е датата. Нали? Разбирате, че това изглежда абсурдно. И ако това го каже човек, който няма никакво отношение към историята, би било разбираемо. Но когато го говорят историци, за мен просто е неприемливо. В днешно време, да. Склонен съм да се съглася с вас. Добре, подготвили сме едни кадри на наши известни паметници и мисля, ще да коментираме повече за тях. Мисля, че всеки момент ще започнат да се въртят. Да започнем с който ние си говорихме предварителния разговор, така че ако искате, започнете с... имаме ли ги, колеги, тези кадри? Аз преди това бих искала да кажа нещичко за началото на честването на националния празник след освобождението, докато се появят кадрите. Първите чествания са веднага след освобождението. Още през 1879 година и то в Търново, там където е свикано учредителното събрание, тъй като конструирането на държавността е в ход, до преместването на столицата в София, така има известен преходен период, така че първите чествания са през 79-та година в Търново. В София всъщност тържествата започват през 1888 година. Това е Стамболовото управление. Един човек, който, така, въпреки че е доста противоречив от гледна точка на историческите оценки за него, само едно отклонение, кой е Стефан Стамболов, той е участник в национално-освободителното движение, така че е навсякъде във всички значими събития след Кримската война, въпреки младата си възраст. И този човек, всъщност вече управлявайки държавата, в качеството му на министър-председател си дава сметка какво значение има празника и това българите да продължават да се обединяват. Защо казвам да продължават? Защото през 19 век се формира българската нация и тя реализира най-важното, да създаде своя държава. Но първо тази държава не е в етническите територии и за това усещането за единство на българите не само, че не е остаряло, напротив е проблем, който се работи много сериозно за него и вече от 1888 година нататък този ден се отбелязва като национален празник. Това продължава до 1946 година, когато по силата на референдума политическата система в България е променена, България е обявена за република, управляват от 1946 година вече Българската комунистическа партия, съветизацията в страната е в ход и националният празник вече не е удобно да
да бъде на 3 март. Избрана е датата 9 септември. Това е датата, в която Отечествения фронт идва на власт, т.е. за първи път комунисти влизат в изпълнителната власт, макар и да не са мнозинство, макар и да не доминират, но това е датата, която поставя началото на тяхното управление. Така че националният празник почти половин век беше на 9 септември. 3 март го възкресихме за живот, когато падна тоталитарния режим, когато възстановихме демокрацията в България и през 1991 година този празник беше обявен за национален. Сега, коя е разликата между официалните и националните празници? В ритуала и в церемониала, който е описан и разписан много подробно. Така че по отношение на националните чествания има абсолютен регламент, който трябва да се спазва. Така че промяната в националния празник не е просто някаква приумица, която бихме могли да решим от днес за утре, още повече, че засяга всички хора. И сега, понеже виждам, че се появиха кадрите на паметниците, това всъщност са местата за памет на освободителната война и на тези събития, които са свързани с нея. Разбира се, те са навсякъде в страната. Сега ние с вас в предварителния разговор подбрахме да си кажем няколко неща, да покажем няколко паметника, които са най-значими, да, и които имат отношение към Враца. И това държа да кажа. Паметника на царя освободител, който виждат нашите зрители, е в центъра на София, пред Народното събрание. Вероятно всички са го виждали. Да. Това, което аз обаче искам да добавя, че решението за построяването на такъв паметник не е дошло отвън и никой не ни го е наложил. Това предложение е обсъдено за първи път и е взето от поборническите дружества в страната. Това е една национална организация на участниците в освободителното движение и в освободителната война, опълченци, които от 1892 година създават такава организация, обсъждат вариант за построяване на паметник и започват да събира средства, тъй като събирането на средства наистина изисква доста усилия. Държавата подкрепя това начинание, княза категорично, княз Фердинанд подкрепя идеята, той също участва финансово и паметника в вида, в който го виждаме и днес, освен на скулптурата на царя освободител Александър II, в основата на паметника има няколко релефни композиции и на една от тях е Коста Бушняков, един врачанин, който принадлежи към големия род на бушняците. Човек, който е участвал в опълчението и не само като редови опълченец, нещо повече дори. Той е един от основателите на конната сотня в опълчението. Така че един от заслужилите и не случайно намира място на паметника. Паметника е открит 1907 година. Сега защо тогава? При положение, че той е построен по-рано. Завършен е 1903 година, но княз Фердинанд е искал да си направи подарък за 20 годишнината от неговото възшествие на българския престол и е открит през 1907 година. Втория паметник, на който така искахме да покажем на нашите зрители. Да, това е Шипка. И това е Шипка, да. Нали, особено вчера беше много пъстро и така голяма върволица от хора на Шипка. Паметника на Шипка отнема повечко време. Там също участват поборници и като идея, и като финансиране, и като работа дори, тъй като така идеята за създаването, за изграждането на такъв паметник е след Първата световна война, когато България преживява още по-тежки години, когато преживява Втората национална катастрофа и всичко това, което би ни създало самочувствие и би възстановило енергията и ентусиазма на българите да продължат напред, е важно и необходимо. Така че паметника на Шипка отнема години за събирането на средства, проектирането, изграждането, тъй като в тези климатични условия и на тази надморска височина се работи трудно. И паметникът е открит през 1934 година на 26 август. Това е деня, в който завършват успешно и са най-тежките сражения на Шипка по време на освободителната война. А нека да отворя една скоба, само че сраженията на Шипка всъщност решават изхода на войната. Тъй като там българските опълченци трябвало да спрат преминаването на турски войски от южна в северна България,
т.е. да не допуснат обединението на войските на Сюлейман Паша с тези на Осман Паша в Плевен, защото това би могло да обърне категорично войната в полза на Османската империя. Така че опълченците ни, там където те се сражават на връх Свети Никола, там където е изграден паметника, е повече от необходимо да имаме памет за тези събития, за тези хора, които са дали живота си. Добре е това, че през 1934 година, когато откриват паметника, все още има живи опълченци, които са присъствали, има врачани. И тук държа да кажа, че на тържествата, които са организирани на Шипка, дори преди откриването на паметника, когато врачански поборници не са могли да си позволят да стигнат до там чисто финансово, врачанската община ги е подкрепила финансово, за да могат да участват. И третия паметник, на който така обръщаме внимание на зрителите, това е паметника на Незнайния войн, който е от по-късно време, от 1941 година, в центъра на София е изграден. Не случайно е наречен така, защото е в чест не само на загиналите в освободителната руско-турска война, но въобще във войните за национално обединение. Но пък така държах да ви покажа и този паметник, защото е изграден от Андрей Николов, нашия съгражданин, скулптор, който е известен не само в национален, но и в европейски мащаб, така че лъвът, който и до ден днешен стои там, е всъщност негово дело, макар че паметника известно време е бил разрушен, след това е възстановен през 1981 година, но идеята и изграждането на композицията е дело на Андрей Николов. Да се връщам към това, че навсякъде в страната имаме нужда от места за памет, защото очевидно и вчерашния ден го показа. Каквото и да правим през годината, колкото и да си говорим в приятелски кръг, в семеен, между колеги, през медиите, очевидно тези дни така надграждат нашето усилие да се обединим. Така е. И дано повече хора ви чуят. Изключително ви благодаря. За мен винаги е интересно, когато става въпрос за история и се надявам съвсем скоро отново да повдигнем историческа тема. Много ви благодаря за този разговор. И аз. Историкът Майя Антова ни беше на гости за 3 март и символиката, както и разбрахте, че почти в много културни паметници има врачанска следа, както стана ясно. Благодаря ви още веднъж. Сега е време за новините, веднага след което продължаваме. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Започва важна политическа седмица. Последни дни преди да изтекат първите 9 месеца от управлението на ротационен принцип. Правителството начело с Николай Денков доброволно ще подаде оставка на 6 март. До тогава от Продължаваме промяната Демократична България трябва да са подготвили анализ на работата на всички министри. След отхвърлени от ГЕРБ СДС меморандум, от партията отговориха с контрапредложение коалиционно споразумение. Продължаваме промяната Демократична България ще трябва да се произнесе по него до 8 март. От развитието на този въпрос зависи и кой от възможните сценарии ще се разгърне – ротация или предсрочни избори. Министърът на вътрешните работи Калин Стоянов заминава днес за белгийската столица, където ще вземе участие в заседание на съвет «Правосъдие и вътрешни работи». В рамките на съвета ще бъде приета и стратегическата рамка за сътрудничество между България и Европейската комисия в продължение на успешния пилотен проект от 2023 година. От днес в сила влиза удължената с една година временна закрила на украинските бежанци в България. Правителството взе решението през януари в съответствие с Европейската комисия по въпроса. То касае близо 173 000 украински бежанци, регистрирани за временна закрила у нас. Закрилата им подсигурява свободно предвиждване, работа, здравеопазване, образование и настаняване в Европейския съюз. От инспекцията по труда напомнят, че наетите служители от Украина трябва да работят при еднакви условия на труд с българските граждани. Българска парламентарна делегация, водена от председателя на Народното събрание, ще бъде на официално посещение в Република Азербайджан. Председателят на Народното събрание Росен Желязков ще разговаря с председателя на парламента на Азербайджан, доктор Сахиба Гафарова. След срещата на 4 очи на председателите на двете законодателни институции ще започнат
пленарните разговори между представителите на парламентите на България и Азербайджан. Росен Желязков ще се подпише в почетна книга за официални гости на азербайджанския Мили Меджлис. В началото на визитата председателят на парламента Росен Желязков и водената от него парламентарна делегация ще отдадат почет пред паметта на националния лидер Гайдер Алиев в Алеята на честа. Предвижда се по-късно народните представители да положат и венец в Алеята на мъчениците. По време на официалното посещение в Баку, председателят на Народното събрание ще разговаря и с президента на Азербайджан Илхам Алиев. 6 нови случая на COVID са потвърдени за последното денонощие. Починали няма, показват данните, публикувани в единния информационен портал. Те са открити с помощта на 295 теста, което означава, че делът на положителните тестове е 2,03%. Излекуваните за последното денонощие са двама, с което броят на активните случаи достига 8124 души. От тях са хоспитализирани 176, включително 35 в интензивни отделения. Нито един от настанените в болнично заведение не е постъпил днес. За последния ден не е поставена нито една доза ваксина срещу COVID-19. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес времето ще остане предимно слънчево, но след обяд от запад облачността ще започне да се увеличава и вплътнява и до вечерта на цялата страна ще е предимно облачно. Ще се задържи почти без валежи. Ще духа да умерен вятър от южната четвърт и с него дневните температури ще се повишат. Максималните ще са между 14 и 19 градуса, в София около 14. Над планините след обяд облачността ще започне да се увеличава. По Черноморието ще е предимно слънчево, а в Северозападна България облачността ще е значителна с дневни стойности около 13-14 градуса. Следващите дни ще се задържи облачно, с вероятност за валежи, като ще се понижат и температурите. Около 6 градуса ще бъдат максималните стойности във вторник във Враца, а в сряда температурите ще се повишат до около 10 градуса. Ще има значителна облачност, като след обяд не е изключено и да превали. И в Монтана вторникът ще е облачен и студен. До 11 градуса ще се повишат дневните стойности, през втората половина от деня не е изключено и да превали, а в сряда облачността ще е променлива, ще има и по-високи стойности, около 15 градуса. А облачен ще бъде вторникът и във Видин, а температурите ще се повишат до 13 градуса. Валежи не се очакват, сряда се очертава да е много слънчево и малко по-топло, до около 16 градуса. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV, както и в социалните мрежи. В края на днешния така патриотичен празничен сутрешен блок е време да обърнем малко внимание и на политиката. Знаете, остават два дни, докато се разбере дали ще има в крайна сметка ротация или отиваме на предсрочни избори. След като от ГЕРБ отправиха ново коалиционно споразумение към колегите си от Продължаваме промяната, от Продължаваме промяната пък ги поканиха за внасянето на правилата за комисията, която да се бори с корупцията. Законът за противодействие на корупцията беше приет преди 5 месеца. 5 месеца в различни изчерпателни процедури не можем да напреднем с тази инструкция и тя да започне наистина да се бори срещу корупцията. Думите са на съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков. Той даде брифинг преди няколко дни. Нека да чуем. Преди празниците искаме да направим ясна покана към колегите от ГЕРБ за внасянето на правилата за комисията, която да се бори с корупцията. Законът за КПК беше приет преди
5 месеца. И 5 месеца в различни изчерпателни процедури ние не можем да напреднем с тази институция да започне наистина да се бори срещу корупцията. Ето защо каним колегите във вторник да внесеме заедно тези правила, защото това ще бъде първата институция, която наистина процесът да бъде прозрачен, отворен, номинациите да могат да бъдат направени от, по най-обществения, най-прозрачния начин и да бъде пример за всички други регулатори. Днес чухме от господин Борисов, че ни поканва и за КЗК. Аз съм доволен да видя, че почваме да се движим в правилната посока. Но за КЗК, както и за много другите регулатори, тук не е идеята да смениме една майка с друга майка. Тук идеята е да направим един прозрачен процес и в случая на КЗК даже да направим промяна в закона, така че да няма едновластие на председателя, а да се направи по начин, по който цялата българска общественост да знае, че всичките цени в магазините, всичките обществени поръчки, които се оценяват от КЗК, са направени така, че да защитават обществения интерес. Сега ще дам думата и на Христо Иванов. Само два допълнителни штриха. Казуса с нотариуса ясно показа, че в момента няма институция, която по един или друг начин да не е засенчена от съмненията, които се повдигат от тези схеми, също така 84 и така нататък. Това толкова повече налага най-сетне да пристъпим към създаването за Комисията за предотвратяване на корупцията като нов орган, който може да се ползва с обществено доверие. Важно е да разбираме, че самия закон за предотвратяването на корупцията съдържа подробни правила за излъчването на тази комисия. Правилата отдавна са изработени и консултирани и просто трябва да ги внесем и да пристъпим към попълването на този орган. Всички останали регулатори обаче, преди да говорим за тях един по един, за нас е много важно принципно да можем да постигнем разбирателство за това какъв ще бъде механизма. Първо, да се гарантира прозрачно и отговорно излъчване на състава, да се гарантира, че състава ще бъдат излъчени хора, които не са ярки политически лица, които имат високи нравствени и професионални качества. И накрая, за нас е важно да е ясно кой носи политическата отговорност за хората, които ще бъдат в крайна сметка избрани. Това и предложихме като тема на разговори и продължаваме вече доста дни да очакваме конкретен отговор от колегите, за да можем да пристъпим към разговорите за всички останали политики. Искаме да потвърдим отново. Нашето разбиране е, че България не може да разреши трайно политическата криза и да отговори на обществените очаквания за формиране на правителство за втората част на ротацията, без да имаме ясен отговор за това какви реформи ще се правят по отношение на борбата с корупцията, върховенството на правото и сигурността. Т.е. правосъдието, службите, регулаторите са пред скоби за нас и ние очакваме ясен отговор какви ангажименти, каква конкретика можем да договорим в един партньорски процес на преговори. Ако имате въпроси... Трябва ли моля по първо да поведе остава? Само секунда, тук е микрофон. Много се извинявам, да. Анелия Дулева, свободно слово. Два бързи въпроса към вас. Първо, готови ли сте на отстъпки в името на ротацията и стабилността и управлението, което водите от определено време с вашите партньори? И още един въпрос. Всъщност в момента от медиите ли ще разберат ГЕРБ за това ваше предложение или вече сте им изпратили официална покана и през медиите ли ще комуникирате до деня на ротацията? Ние, може би, така вие ще си спомните като опитни медийни наблюдатели, че темата за това, че трябва да се пристъпи към попълване на КПК, Комисията за противодействие на корупцията, поставяме общо взето на всеки две седмици в последните месеци. И публично, и не публично, по всички поводи, по които сме имали. Тоест тук няма никаква новина в това. Повод конкретен имаме от това, че днеска е 1 март, честито. Но не, освен да се честим Баба Марта, трябва, за съжаление, да констатираме, че настъпва един друг срок. И то е срока, в който няма орган, който да разследва корупцията. И това е голям проблем. Ние предупреждахме, че ще стигнем до този срок и трябва преди него поне да сме почнали попълването на комисията.
От тая гледна точка сме закъсняли драматично от всички законови и политически събития. По отношение на отстъпки. Искаме преговори и разбираме, че преговорите означава уеднаквяване на позициите, търсене на баланс. И поставяме принципни въпроси и мисля, че когато става дума за тези въпроси, как ще се борим за корупцията, как е срещу корупцията, извинявайте, как ще проведем и довършим съдебната реформа, ще оздравим службите и регулаторите. По отношение на тези въпроси е въпрос на обществена червена линия, не на наша политическа червена линия, която ние слагаме. В този смисъл ние сме готови партньорски и конструктивно да търсим баланс, но само баланс, който отговаря на обществените интереси, България да се движи напред. Регулатори на всяка цена или не? Не е на всяка цена, но те са от години с изтекли мандати. Аз знам дали си даваме сметка какво означава, че някои от тях скоро ще довършат втори мандат с избрани. Това са хора и състав, който не отразява вече абсолютно никаква идея за легитимност и за обществена подкрепа или професионална подкрепа. Това е елемент на дълбоката криза на държавността, която имаме в последните години. Ние трябва, длъжни сме по закон и по конституция да ги попълним. Така че тук изобщо няма такава постановка на въпроса, която ме поставяте, е невъзможно. Това ни е фундаментална работа, която трябва да свършим, бидейки парламент, защото това е задачата на парламента. Относно казуса с нотариуса, без това повдигнахте темата преди малко, защо Бойко Рашков не е поне член на комисията за разследване в момента, за изясняване на факти и обстоятелства? При нас състава на комисията се попълва на парламентарна група, заявяват хората, които желаят да се включат. Но нека да не превръщаме това нещо в някакъв сюжет. Всеки народен представител може да се включи в работата на всяка комисия. Членството не дава никакви особени допълнителни права. И аз разчитам, че господин Рашков ще допринесе за работа на тази комисия с огромния си опит. И като юрист, и като политик, и като институционалист, и като човек, който има поглед върху казуса. Здравейте от флагмана Лъчезар Лисицов, един въпрос. Борисов днес каза, че Сарафов няма причини да подава оставка. Корнелия Нинова смята, че той трябва да се оттегли, докато тече проверката по 8-те джуджета. Вашата позиция, имате ли някаква така позиция по това въпрос? Знаете ли, тук няколко въпроса се преплитат. Единият въпрос е има ли извършено престъпление. Вторият въпрос е, и това е отделен въпрос, имаме ли действия, които уронва престижа на съдебната власт. Това е конституционното основание за освобождаване на магистрата. Третият въпрос е, може ли човек, който е въвлечен в цялото това нещо, по един или друг начин, да оглавява институцията, която трябва да извършва действие по този казус. Това са три различни въпроси. Тоест, това, че някой не може да се докаже, че извършва престъпление, съвсем не означава, че не е поведението му не е уронило престижа. И дори да не може да се докаже уронване на престижа, съвсем не означава, че може да продължи да изпълнява действията и да ръководи институцията, докато тя трябва да бъде лице на почистването на прокуратурата от цялата тази огромна миазма, която се разкрива пред очите. Аз бих искал преди да се ангажирам с окончателна позиция, да чуем господин Сарафов пред комисията. Има парламентарна комисия, нека поне да го чуем какво той ще обясни, но мисля, че много ясно показвам стандарта, от който ще сформираме своята оценка за това той дали изобщо би могъл да продължи да работи. И мисля, че човек, който има така професионално лично достоинство, сам трябва да си направи извод от това, което аз припомням неща и казвам. Здравейте, Десислава Ризова от BTV. Казахте, че за вас този разговор за регулаторите и специално за Комисията по корупция е пред скоби. Да разбираме ли, че това е условие, за да може да продължи и да потръгне преговорния процес? Да. Благодаря. Имате ли някакви кандидати, така, предварително някакви кандидати за антикорупционни органи, имате ли, които може да споменете?
Не, всъщност тези правила точно това изискват. Изискват процесът да е обективен, прозрачен, истински, така че не да има някакви кандидати да минават през него от началото и да сме сигурни. Не, те първо ще започне. Последен въпрос. А защо избрахте вторник, 5 март, като дата за покана за среща към ГЕРБ, като тогава те обявиха, че имат партийно събитие, на което да бъде представен документ, който ще подписва евентуално с вас? Защо се спряхте на тази дата? Възможно е да бъде отказана тази среща заради това събитие? Ето, тази среща даже не трябва да бъде на ниво лидери. Тази среща трябва да бъде на ниво да си довършим работата. Това може да се случи от нашите юристи, от двете групи. Просто днес беше деня, в който трябваше антикорупционната комисия да заработи, а тя не заработва, защото 5 месеца по-късно още нямаме тези правила довършени. Чакахме до някъде и Европейската комисия, но България не може да няма институция, която да разследва корупцията. И това е днешния повод. Според мен не трябва да бавим нито ден. Благодаря ви. Толкова с политиката. Завършваме сутрешния блок днес с едно любопитно видео от Крим. Българи и руснаци заедно празнуват свободата на България. Българското хоро се изви в Артек. Нека да видим видеото. Както може се казва. Сега да видим какво време ни очаква в следващите дни, веднага след което продължаваме. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес времето ще остане предимно слънчево, но след обяд от запад облачността ще започне да се увеличава и вплътнява и до вечерта на цялата страна ще е предимно облачно. Ще се задържи почти без валежи. Ще духа да умерен вятър от южната четвърт и с него дневните температури ще се повишат. Максималните ще са между 14 и 19 градуса, в София около 14. Над планините след обяд облачността ще започне да се увеличава. По Черноморието ще е предимно слънчево, а в Северозападна България облачността ще е значителна с дневни стойности около 13-14 градуса. Следващите дни ще се задържи облачно, с вероятност за валежи, като ще се понижат и температурите. Около 6 градуса ще бъдат максималните стойности във вторник във Враца, а в сряда температурите ще се повишат до около 10 градуса. Ще има значителна облачност, като след обяд не е изключено и да превали. И в Монтана вторникът ще е облачен и студен. До 11 градуса ще се повишат дневните стойности, през втората половина от деня не е изключено и да превали, а в сряда облачността ще е променлива, ще има и по-високи стойности, около 15 градуса. Облачен ще бъде вторникът и във Видин, а температурите ще се повишат до 13 градуса. Валежи не се очакват, в сряда се очертава да е много слънчево и малко по-топло, до около 16 градуса. Такъв е финалът на Добро утро, Северозапад, в днешния празничен 4
март. Ще се видим отново утре, точно в 8. А какво сме ви подготвили, ще има от всичко по-малко. И политика, и култура, и актуално, както се казва. Излишно е да правим опит да видим трафик информацията. Явно приложението не работи днес, но пък утре се надявам всичко да е наред. Останете с програмата на RMTV. В 10 часа започва програма за най-малките ни зрители, а в 13.30 са обедните новини. Не ги пропускайте. Всичко важно от страната и Северозапада го събираме там. Хубав ден! Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!